последните няколко дни и което всички очакват и се надяват, предполагам, да бъде зрелищно. Така или иначе, една история, една легенда за Левски ще отиде в историята. И най-вече се надяваме да бъде успешно. Взрива наистина нещата да приключат за тези 5 секунди, за което е казано. Защото си спомняме какво направи моят много добър приятел Евгений Буталчиев с мавзолея, но ето. Цялата козирка е срината, абсолютно всичко падна, поне това, което се вижда тук от този кадър. 5 секунди, даже по-малко. Точно така. И чуваме в момента, не знам дали в нашото пряко предаване се чува, но от съседните блокове левскарите скандират името на любимия отбор. Въпреки гъсти облак от дим, това, което виждаме, че наистина взрива поне на първо четене е успешен. Така или иначе сега цял месец ще бъде разчиствано това, което остана от стадион Георги Аспарухов или по-точно от сектор А. Вижда се, че според мен няма да има никакви последствия за терена, независимо от този прах, който се изсипа току-що върху тревното покритие на стадиона. Нали така се говореше в предишните дни? Точно така, всички мерки са взети, истински професионалисти работят